Казвай! Браво, Марка! Браво! Браво, Марка! Сичо! Мига ли? Дай, дай! Кота снима! Мига ли? Мига! Аре, Гега, дай му се различи! Ево, трябва да се мръдне! Аре, гледай, ще ме къде на средата е! Он иска оттам, бе! Оттам! Аре, бе! Свалил му си оборотите. Аз съм му ги свалил. Не са ли пипани? Не, брат. Абе, само в барата там вие. Аз още от началото на деня казвам, че нещо ми нищо врат. Аз не знам на къде ги врата, къде ги барва. Бе, ритни го като маж, бе. Изсеце го. И след кога стреляш, само са ти нищо врат. Там го сува, яко. Какво стана, бе? Чабана! Бе, ти, бе! Сега вече ептен няма камъник. Ама, ту караш толкова нагорно, колко можеш е така напред. На резервуара отпред. Тогава няма ти се дигне. И гумата си буксува, ти като седнал, тя зацепа. Е така напред, е така колко можеш напред. И гумата си върти, няма сцепление. Лепенката поне си пази. И как да сложа на другата? И с топъл пистолет за топъл нагара, Я ли ще сложа вариантите дали се тя няма да се събере. Няма да се събере, тя е малко. И бар страх кара. Мали го. Трябва да се паси. Геги, чо? Там налепеното ли ще си? Не ми и то, мало направо.